Много интересна среща, която очертава и значителни задачи пред НАТО в близките поне 10 години. Една такава среща дава първо политическа оценка на ситуацията за сигурност, на ролята на НАТО и естествено очертава насоките на къде се развива. Така че от тази гледна точка мисля, че имаме ползотворна, богата на идеи и на съдържания среща. Няколко неща може би са важни от тази среща. Първо бих го нарекал завръщането на Съединените щати в НАТО. Знаете, че Доналд Тръмп започна една политика на отдръпване, на критика към НАТО, която беше възприята доста нееднозначно от европейските съюзници. Байден заяви, че Съединените щати са твърдо ангажирани с НАТО, с сигурността на Европа. Това е първото нещо. Второто нещо, което аз бих извел като резултат, това е възстановяване на единството в НАТО. Знаете, имаше доста сериозни противоречия предишните година-две между Гърция и Турция. Франция също се намеси в този спор. Имаше доста голямо изостряне на напрежението. Но на тази среща НАТО подчерта своето единство. Бяха начертани няколко задачи по които НАТО ще работи в следващите години, включително приемането на нова стратегическа концепция. Китай и Русия влязаха отново, особено, що се отнася до Китай. Китай за първ път е оценен от НАТО като съперник, дългосрочен, системен и са начертани някои от насоките за развитие на отношенията между НАТО и Китай. И последно, което за мен е важно новите технологии развиват се, имат отношение естествено към сигурността и НАТО трябва да адресира тези въпроси, така че създаване на инновационен фонд, въпроса за климатичните промени, всичко това беше отчетено в документите на НАТО. Климатичните промени са изведени като една от задачите на НАТО, а именно НАТО да допринася за намаляване на тъй наречения климатичен отпечатък или по-малко емисии. Изграждане и на, използване на такива технологии, които са природощадящи. Отново беше поставен въпрос за климатичните промени и влиянието върху сигурността. Защото ние виждаме в много региони, заради климатичните промени, имаме размествания на, на хора, т.е. това е миграция, имаме борба а, и битки за а, източници на, на, на ресурси. Това поражда тероризъм, граждански войни и всичко това естествено има импликации за сигурността на Европа, а оттам и за НАТО. Тази среща, именно основната и цел бе да, да консолидира НАТО. Тоест да, да, да върне НАТО към основната задача за колективната отбрана и най-вече отбраната на Европа. За управление на кризи и разрешаване на кризи в различни точки на света. И третата основна задача на НАТО това е работа с партньорствата. Това беше категорично изразено на тази среща. НАТО отчете, че рисковете за сигурността са многобройни. Те проистичат както от държави, така от недържавни актьори, от терористични организации. Климатичните промени, както казахме. Поради което НАТО възприема тъй наречения подход на 360 градуса. Това означава, че страните членки на НАТО трябва да бъдат готови да посрещнат всяка една заплаха, независимо от къде проистича и независимо в какъв аспект е. Било то конвенционален, било то хибриден, било то кибератаки и така нататък. И много важно, беше потвърдено значението на член 5 на договора за създаване на НАТО. А това е този член, който казва, че ако една държава бъде атакувана, всичките държави трябва да се притекат на помощта. И тук е важно да се отбележи, че НАТО възприе че този член 5 може да бъде задействан не само от а, или поради а, конвенционална атака или конвенционален риск, но също така рискове свързани с киберпространството, т.е. кибератаки или пък а, рискове свързани с космоса. Взе се решение да се създаде, да се разработи нова стратегическа концепция. Предишната е прията от НАТО 2010 година, т.е. много преди. А, да кажем, Крим много преди а, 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 атаки, а, компютърни атаки, кибератаки, хибридни атаки срещу различни държави от НАТО. Тоест всичко това трябва да бъде поставено в а, една нова обща концепция. Новото, според мен, ще бъде и отношението към Китай. Китай а, е определен от НАТО като. А, как да го, да го, формулирам, Китай е определен от, от, НАТО не като заплаха, не като риск, а като един дългосрочен съперник. Виждаме, че Китай се приближава с а, свои проекти към Европа. А, Китай използва киберпространството, киберпространството от непознава граници. Китай разработва нови оръжия. Тоест, НАТО трябва да отговори по един адекватен начин на това, какво, какво прави Китай и на това, че Китай става, може би, първа економическа сила в света. От тази гледна точка е взето решение да има развитие на комуникации, на дискусии. Много е важно Китай да бъде включен във всички договори за намаляване на стратегическите въоръжения ракетните въоръжения. Русия беше със тестен елемент от дискусиите и трябва да, да отбележим, че Русия и действията вече, най-вече на Русия, агресивните действия на Русия са определени като сериозен риск за сигурността на, на Европа и на НАТО. А, и тук НАТО отбелязва, че Русия изгражда военни способности, създава дисбаланс в региони, какъвто е региона на Черно море. Русия е ангажирана с хибридни атаки към страни членки на НАТО и на Европейския съюз. Видяхме, че и кибератаки срещу инфраструктура, кибератаки, които са инициирани по всяка вероятност от руска територия. Всичко това кара НАТО да постави Русия под, нека да го наречем така, едно особено внимание. В никакъв случай да не се конфронтира излишно, да се гарантира сигурността, отбраната на НАТО, но да има отвореност и готовност за диалог. НАТО и Русия имат много интереси, общи интереси. И това е и борбата с тероризма, и решаване на въпросите с ядрените арсенали, превенция на търговията и пролиферацията на оръжие за масово поразяване. Това са теми, които ще стоят на днем ред между, между НАТО и Русия. Така че, отново, готовност за диалог, но в никакъв случай не допускане за намеса във вътрешните дела на, на отделните страни, или пък за страшаване на, на сигурността. Заключителният документ се приема с пълно единодушие, т.е. това, което е записано, тези оценки, които са записани, а, за Русия, за Китай, за развитието на НАТО, те са одобрени от нас, т.е. ние сме се съгласили, ние сме участвали в изготвянето им. Те въжат за нас. Насоките, които бяха дадени за работа, вече трябва да бъдат отчетени както от органите на НАТО, командни, планиращи и така нататък, така и от съответните страни членки. И тук ще кажем, развитието на въоръжените сили е отговорност на всяка една държава. Тоест, минавайки към едно по-високо технологично ниво на развитие на въоръжените сили, всяка една държава трябва да предприеме тези действия, включително и България. Като имаме предвид. Рисковете, които са свързани с сигурността на Европа, проистичащи от Черноморския регион, Балканите, близките региони, като Близък изток, Северна Африка, България, също трябва да предприеме съответните действия. Така че от климатичните промени, за които говорихме, ето също е един въпрос, за който ние трябва да помислим как да направим така, че всичките държави членки до 2050 година да намалят значително военните емисии, така да ги наречем, военните вредни емисии за климата. Как ще направим? Това е свързано с българската модернизация, с въвеждане на нови технологии.